Това е съдбоносно решение за страната ни. Начинът, по който се случва всичко около влизането на България в еврозоната, просто е абсурдно. Наистина е абсолютно абсурдно, предвид огромното обществено недоволство, предвид протестите, които събират десетки хиляди българи, събират се, в момента се организират протести в градове и страната, където по принцип не се протестира или не се е протестирал от много отдавна. Очевидно е, че и това не е благодарение на някакви наши забележителни организационни умения или ресурси, просто такива са настроенията на много голяма част от българите. И тази циничност, с която се подхожда и тотално неглижиране на настроенията на хората, в един момент най-вероятно ще ескалира политическата ситуация в страната. И докъде ще стигне, само можем да гадаем. Ако трябва да преминем през някаква огромна, дълбока социална и финансова криза, да преминем през нея и да прочистим този политически модел веднъж за винаги и тази държава, нашата родина, да тръгне в някаква нормална посока. Защото това, което се случва 35 години, ние не просто тъпчем на едно място, ние правим постоянно крачки назад.